Честит празник на народните будители, честит празник на събудилите се, честит празник на синовете на деня, на синовете и дъщерите на светлината, честит празник на всички унези, които са решили да се будят, да се просвещават, да се въздигат, да се развиват, да очистват себе си и да водят другите по пътя на светлината. Честит празник на всички унези, които са решили да не спят като другите, но да бъдат будни и трезви. Честит празник на всички онези, които са били огряти от най-ярките лъчи на слънцето на правдата. На ози, който някога е казал, бъдете будни и самолете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плата немощна. И Свето Евангелие от Матей, глава 26. Той също казва, и тъй бъдете будни, понеже не знаете в кой час ще дойде вашият Господ. И Свето Евангелие от Матей, глава 24. И също казва, тъй да светне пред човеците светлината ви, тъй да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. И светова Евангелие от Матей глава 5. Така че този първи най-голям будител в нашия свят ни се буди от смъртния сън на греха. Той научи всички следващи будители след него на любов към ближен, на любов към Бога, на саможертваност, на грижа, на служение, на любов дори към враговете, на дълго търпение, на воля, на това да даде всичко. Както казва, няма любов по-голяма от тази човек да даде себе си за своите приятели. Всички водители след Него са отразявали Неговата светлина и са вървяли по Неговите стъпки и са били в Неговия пример. Така че, нека днес изпълним за всички от достойни народни водители които са будили нашия народ в днита на неговото робство, които са го водили към просвета и национална свобода през епохата на Възраждането и които са му създали вечни културни ценности и идеали през неговия свободен живот. Нека днес изпомним памета и нека отдадем почет на свети Иоанн Рилски чудотворец, който е казал не аз, а Христовата сила, която е в мен, защото от него е всяко добро дарование, и всеки съвършен дар отгоре идва. Нека днес си спомним памета и почетем свети Паисий Хилендарски, който е казал, сами от себе си да се научим не можем, понеже кратки са дните на нашия живот на земята. Но чрез четане на летописите и чрез чуждото умение трябва Шо? да попълним недостатъчността на нашите години за обогатяване на разума. Нека почетем памета на Софрони и Врачански, който е казал, защото человеческата душа, докато не претърпи скръпто и теснота, не може да се поднови и украси. Нека почетем памета на Влоги Георгиев, който е казал, само надеждата ми, че ще мога и аз да участвам в преуспяването и величието на отечеството ми, ме прави да умра спокойно. Нека почетем памета на Неофи Трилски, който пръв е правил новия завет. И той е казал, обичай отечеството си и да не пожелаеш друго отечество, освен своето. Пореже такова желание вменява се начало на предателство. Нека почетем памета на Захари Стоянов, който е казал, най-горчивата истина е по-приятна от най-приятното заблуждение. Нека днес почетем памета на Васил Левски, който е казал, чисто народният мъж дава всичко, па и себе си жертва. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Нека почетем памета на Христо Ботев, който е казал, България не е в гроба на своето минало, а в люлката на своето бъдеще. Нека почетем памета на Иван Вазов, който е казал, стресни се племе закъсняло, живееш ли мреш ли ти не знаеш, след те потомство иде цяло какво ще да му завещаеш? Той също е казал, Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях и те за теб достойни майко бяха. И твоето име само като мълвяха, умираха без страх. Нека почетем народните водители и взимаме пример от тях за редност в изпълнение на Христовите заповеди, за нелицемерна любов, за чести дълг, за служение към ближен народ и Отечество, за съзидание. Нека бъдем Христови, нека бъдем достойни стопани на скъпоценната земя българска, нека бъдем верни на светите завети на нашите предци, нека бъдем верни на Словото на нашия Господ Исус Христос, нека вземем кръста и го следваме, да следваме нашия Спасител по стърмния път нагоре към земната Голгота. Честит и благословен празник!